Преди 13 години, когато дойдох в Лондон, баща ми даде най-важния съвет. Тогава той ми каза: тръгвай и никога не поглеждай назад. Пътят ти е напред, а не назад. Тогава не си дадох сметка какво точно означават тези думи. Ако мога сега да се върна назад и да погледна онази Александра в очите, ще й кажа ето тези 3 неща. Първото и най-важното е: никога не се страхувай да започнеш от нулата. Второто, много важно: не губи себе си, за да угодиш на другите. И третото: никога не се отказвай от мечтите си и не поглеждай назад. Бъди убеден, че ще успееш и по този начин наистина ще покориш света. Това е нещо, което може би ме е водило през цялото това време, което ме е давало сили. Не знам какво точно е било, но най-важното е, че аз и за секунда не съм си помислила да се откажа по пътя. Да, имало е много болка, имало е много мъка, имало е много тежки моменти, но тези 3 неща са ме държали през годините. Интересно ми е, вие кой бащин съвет ще запомните и кой съвет от родителите ви е помогнал да изградите човек, който сте в момента. Последвайте ме, интересно ми е да науча и вашата история. Благодаря ви.